Какво става, хора, мора рано са това да като тук ви казвам, ще ми знаете как е сега, защото Калин AK, Калин с брадата, AK, Калин, Лунав Телец, Лунав Пиерис и това аз троп дейт мала факъл на всеки, да знаете как е. И в този аз, в днескашния аз троп дейт, ще говорим за пълнолунието, което не че предстои, ами то вече сме в него и така са, да кажем, са надръвим в окото на бурята, родиниш. Всеки път, когато имаме пълнолуние, това е все едно, нали, все едно чашата се е напълнила, нали, както гледам луната и тя се е напълнила, все едно може да кажем чашата се е напълнила с вода, което ще рече, че все едно би трябвало да сме емоционално удовлетворени все едно. Нали, водата са, може да са, да се каже, че е емоция, нали. Водата се транскриптира като емоция. Огъня се е огън и така. И всичките елементи на... Че точката е, че в момента би трябвало да се чувстваме удовлетворени от себе си и ако сме направили всичко както трябва, пък ние все пак сме хора и не се случат са някакви работи, не може винаги да държиш всичко под контрол, което по принцип е препоръчително, но все пак, нали, you live, you learn, брат, някакъв остане. И особено пък това е в, нали, пълнолунието е в Стрелец, което това е неговото мото, you live, you learn. И, нали, отиваш някъде, научаваш нещо, нали, имаш някакви очаквания, нямаш някакви очаквания и се знаеш как е. И, нали, и ако нямаш някаква мисловна форма в някакво определено място, нали, някъде къде да се хванеш реално, ако нямаш такова нещо, това е непознато място за тебе. Тоест, нали, Стрелецът е най-добър в това, защото той иска, нали, да опупа почвата на всякъде, да знае къде какво може да се хване, къде какво му е познато и какво е непознато и да го направи познато към него. И за близнаците може да се каже нещо подобно, защото те пък са някакви... не че те, ами самата енергия е все едно, искаш да научиш колкото се може повече работи, нали, мисловно. Може да не трябва да искаш да ходиш много далеч, може да искаш да ги научиш чрез интернет, чрез книга, чрез някой какво е изпитал. Нали, искаш просто, нали, да разпитваш самата енергия, нали, така, да разпитваш да се запознаеш с това нещо набързо. Да имаш бегла представа, за да знаеш какво да очакваш. Нали, в това са добри близнаците, примерно, да създават, нали, някак си малко нещо, за което да се хванат, за да знаят как да са малко по... нали, фамилиар, такова да им е самата непозната форма да им е малко по-позната по някакъв бегал начин. И че точката ми е, че в момента имаме пълнолуние в небето, т.е. в Стрелец, т.е. това ще рече нашите до сега 15 дена от новолунието до сега, дали сме били оползотворили това време да научим нови неща, да станем по-добри в това, което правим, нали, чрез научаване на нова информация съответно и чрез прилагането на тая нова информация в практика. И когато научиш нещо, имаш възможността да го практикуваш и съответно да станеш по-добър в него и да имаш такова е, нали, някаква практика. Да имаш малко skill level и experience и новом сене. Да е. Но много яко залез от цари. Мафака. И да, е общо взето, когато е пълнолуния, get chill your ass, разреш. По принцип, ако не си удовлетворен, може да прибегнеш до някакви... дали да прибегнем до някакви ситуации, в които да направим нещо и изобщо да ни е в наша полза. Примерно, до сега 15 дена нищо не си правил и си така, о, аз няма да го правя ти, защото не искам да го правя, не искам да се запознава с него. Обаче в същия момент да пълнолунието и че усещаш някаква празнота и си мислиш, че трябва да я запълниш. И ако не се запълни в последните 15 дена, тогава ще направиш, нали, нещо, така да кажем, out of pocket type нещо. Нали, си едно... без особена повърхност, на която да стъпиш. И това може да те накара да достигнеш в full moon moment. Примерно, да участваш в full moon moment е full moon moment, мога говоря, ако става вече мога говоря. И това е, не винаги е доста забавно. Тъй, че е хубаво, нали, да
да се разположим в енергията си първите 15 дена от новолунието до пълнолунието, когато, нали, сме манифестнали всичко 15-те дена, тогава да видим какво сме манифестнали, защо сме го манифестнали и най-накрая да спрем да се занимаваме с тези глупости, ако сме манифестнали глупости. И това, което сме манифестнали, което е в наша полза, да го правим малко повече, за да се пак, нали, за какво сме тук, брат. Така. И както доста пъти съм казвал в тези клипове, да внимаваме да не умрем, брат. Защото може да сме на грешното място в грешното време. И както доста пъти се случва в света. Доста пъти хора умират по пълнолуние, понякога е по новолуние. И доста често, когато луната е в Скорпион, имаме доста интензивни моменти и доста някакви моменти, които са извън контрол. Нали, при някои неопределени, недоизяснени взаимоотношения. Може да умрем не само физически, психически, преносно и буквално казвам. Тъй, че да е. Тъй, че да внимаваме. И, нали, общо, това е да си духовно така наклонен към тая част от нещата, защото може да си използваш времето за много по-готини неща. Може да си използваш времето за... Не се занимаваш булшит, брат. Ако ти да... Мяза на черви, ама не са. Много рандом шит, много гуфи шит, Сагитариус шит, Стрелец шит, знаете как е, някакво остане. Днес е понеделник, деня на луната, чувствайте се, трябва да се почувстваме много добре, добре за емоциите ни, добре за вътрешната ни мивка, добре за вътрешните ни води и да се клензнем и да ни е много добре. Режеш днеска цвят зелено. Днеска четвърта чакра енергия. Като цяло трябва да направя видео и за тези работи. За всичките дни, какво означава тето нататък. Пък ако говорим за днеска наистина Monday, деня на луната, асоциира с четвърта чакра, с грижа, любов и такива работи, да се погрижиш за нещо, да бъде добре. В случая нашите емоции или някоя ситуация, или някое място, или самите нас, да сме добре, за да може утре, когато е деня на Марс, вторник, да можем да екзекутираме това, което сме намислили, това, което ще накара да сме добре. И утре като цяло е добър ден за като цяло някакви... Смисъл да свършиш голямо количество от работа, някаква по-тежка работа. Или да наложиш нещо в живота, с което отдавна искал да наложиш, да ти е хубаво. Тъй, че давай, знаете как е. Мисля, какво друго може да добавим в това? Просто chill your ass от днеска, реално днеска, утре, други ден, по-в други ден. Реално до четвъртък може да chill your ass, разбираш, да си спокоен, да ти е добре, да не се занимаваш много глупости, защото много глупости могат да се слушат. И пък това нещо е много малко така неприятно. Обаче от друга страна нещата погледнато е, че такива неща понякога трябва да се слушат малко по-катастрофални неща, за да се научим да знаем да не го правим пак, защото доста хора не могат да се научат. Не може да научим от първия път. И такива работи, вижда. Да, е. Може да изпитаме малко по-интензивна енергия и понякога трябва да може да изразходваме по някакъв начин. Ти ще чуш някакъв. Какво става някакъв? И да, мисля, че изчерпахме темата. Ще приключа това астробитка. Надявам се да е бил полезен, който ще има до края за вас, го правя, знаете как е. Ще отжита и ще видим другото видео, пък до тогава.